Здравейте! Отново сте с Ивакив и днес, както ви обещах, поработих малко над Макдоналдса. Ще е Макдоналдс. Ето го интериорът на Макдоналдса. Тук седят продавачките. А клиентите седят ето тук на тези мънички, кокетни масички. Хотелът още не е довършен, за да мога да ви го покажа. Но, както виждате, имаме нововъведение фонтан. И две особено луксозни вили, ако мога да ги нарека така. Да. Също така, като нововъведение, имаме и чисто нова баня. Това е много хубаво изобретение. Това беше всичко за днес. От мен Ивакив.